Господин Бояджиев, най-сетне има връзка. Ще говорим надълго и на широко с вас утре вечер. Съгласен ли сте с това, което каза Сашо Дончев, че тази серия от избори трябва да доведе най-сетне до катарзис? Колкото да маркираме участието ви. Това, което става в момента в България. Съгласен съм. И не само съм съгласен, аз знам, че ние се познаваме с него и знам, че той също има сериозни виждания, когато се изкаже. Ако не се, няма убеденост, няма да се изказва. Кажете ми само, но според вас. Моля? Кажете, какво става сега в България? Паднаха маските, катарзис ще има ли? Паднаха маските, катарзис ще има ли? Катарзис ще има, няма да има катарзис, ще има война. Не думайте. Война и тя е единствено на два фронта. Започва война между посткомунизма и опита да се излезе от посткомунизма. От две години в България се случват само хубави работи. Добре. Както и да го кажа. Случват се само хубави. Кое е най-хубавото, което се случва? Най-хубавото е, че третия проект за третия цар, който беше лансиран, става въпрос за проекта Слави Трифонов и т.н. Виждаме, че в рамките на една година беше провален. Докато проекта на първия цар трае около 10 години, общо взето, на втория цар Борисов трае около 10 години също. Сега този проект, а това е проект, това е инженерен проект, който почна много отдавна. Отдавна почна с референдума. По време на референдума беше целта. Не, нямаме време, само кажете, утре ще продължим този разговор, защото имахме проблем с връзката, за който се извинявам на вас и на зрителите. Само кажете, тъй като Слави Трифонов днес много обиден, казва, щом съм мафиот да ме арестуват. Вие какво отговаряте и завършваме? Слави Трифонов обърна на цирк цялата българска аудитория. А той наистина е нещастник, защото той дори не е удостоен с внимание от Русия, която всъщност дирижира много от процесите чрез Доган и други хора, а той е едно педалче, което го начискат, когато трябва, когато го дръпнат, когато трябва. Значи все пак има руска връзка през Доган. 100%. Вижте сега, добре, когато аз говоря за връзката между Слави, Доган и проекта, аз не говоря на базата, чух, анализирам, мислим и т.н. Разбрах. Имате аз данни? Аз имам достоверна информация, добре, и не съм само аз.